И още едно интервю в безплатната форма, интервю с водач на листи, каквато, както казах и по-рано, всяка партия и коалиция има право на едно такова в рамките на кампанията в някои от информационните предавания на Хоризонт. 10 минути е това интервю, а в студиото вече е Димитър Мите, водач на листа на политическа партия Българска социал-демокрация Евролевица в 12-ти многомандатен избирателен район Монтана. Здравейте на вас, господин Митев. Здравейте. Да почнем от там, откъдето свършихме предишното интервю. Очаквате ли да има стабилно правителство след тия изборите? Честно казано, не. Не очаквам, въпреки че такова е необходимо. Нашата партия е така радетел на идеята за съставане на едно експертно правителство. Не от партийни фигури, не от партийни номинации, от едни експерти, които да най-малкото да подготвят и едно народно събрание, което да подготви един сериозен държавен бюджет. Миналата година, когато имахме една нестабилност парламентарна, нямаше мнозинства. Знаете, държавният бюджет като прецедент беше приет, мисля, втори месец. Февруари, да. Да. Общините не можеха да си планират разходите, министерства, агенции не можеха да си планират разходите. Според нас, чрез държавния бюджет на една държава, може да се имплементират и провеждат най-сериозните политики. И за нас е необходимо да има парламент и правителство, които да изготвят и приемат един наистина така сериозен, реформаторски държавен бюджет с оглед и на енергийните кризи, които се случват в момента, и с оглед и на перспективите пред България, които изобщо не са добри, и с оглед на отслабването на преките чуждестранни инвестиции, с това, че бяха повишени социалните плащания, без да се прави разчет откъде ще дойдат приходите, с дискусиите, които се водят в Европейската централна банка, госпожа Лагард, която говори за намаляване на икономическия растеж с цел овладяване на инфлацията. Така че, за съжаление, казвам, че не виждам как това ще... Това трябва да се случи, но не виждате как ще стане, така ли? Ами да, просто не виждам, освен ако не станем свидетели на поредната безпринципна коалиция, каквато беше и последната, на Кирил Петков, на Корнелия Нинова, на Христо Иванов. Но виждате тя докъде доведе държавата, затова ние казваме, да, нека да има правителство, нека то да бъде подкрепено от парламентарно мнозинство, но това да бъдат едни експерти. Защото... Но то трябва да бъде излъчено от някого. Как си я представяте тази формула експертно правителство? Първата политическа сила, която има право да прави правителство, казва с нашия мандат, правим експертно правителство, така ли? Ами трябва дълновидност, трябва мъдрост. Иначе ще има министри като министър на културата в правилното правителство. Знаете за какъв човек гротеска става въпрос. Човек, който беше в 14 часа на 14 вида наркотици. Какъв беше министър на спорта и така нататък и така нататък. Затова призоваваме за мъдрост, за дълновидност. Ако ние влезем в парламента, ние ще бъдем така инициатор и медиатор за подобно развитие на събитията. Говорите, и вчера чух господин Томов да казва, 15 предложения имате. Всяко едно от тях, предполагам, отчита реалното състояние на държавата. Всъщност, вие знаете ли какво е реалното състояние на държавата, защото когато спорят ГЕРБ и Продължаваме промяната, те спорят и за това има ли инфлация, има ли криза, има ли пари, какви заеми се взимат. В този смисъл, вие имате ли реална картина за състоянието на държавата? От 5 милиона човека население, 1 500 000 българи са под прага на бедността, който от 500 лева. Завод, най-големия или втория по големина стъкларски завод, който се намира до Плевен, миналата година е плащал 600 000 лева за природен газ, който е суровина при него, сега ще плаща 7 милиона лева. Тоест и бизнеса, и гражданите са притиснати. Ако кажем, че в Западна Европа енергийната криза и повишението на цените ще се отрази така неблагоприятно на гражданите, в България става въпрос за оцеляване. Защото много хора живеят около този праг на бедност с 5-600 лева. Най-циничното е, че ниските доходи в България се облагат с 10% данък, затова нашата партия се обявява като първа и най-бърза мярка за облегчаване състоянието на най-бедните ни съграждани, премахване на плоския данък върху минималната работна заплата и изобщо облагането започне на сумите над 1000 лева. Друго какво предлагате? Преди всичко една икономическа реформа. Преките чуждестранни инвестиции последните 10 години стигнаха дъно. При Кирил Петков те са два пъти по-ниски по данни на БНБ спрямо миналата година. Знаете, Сапон беше обявен миналата година, когато Петков беше министър на икономиката.
изграждането на завод за електромобили до Ловеч. Там няма завод за електромобили, там има фотоволтаичен парк, защото има точка за присъединяване. Същата фирма, обаче преди 2 месеца, откри такъв завод в Македония, господин Ковачевски, преряза лентата. Ние казваме, че за да бъдем богати, за да достигнем, за съжаление, източноевропейските държави, от които ние изостанахме последните 10 години, трябва да произвеждаме стоки и услуги с висока добавена стойност. Румъния произвежда автомобили, Турция произвежда 10 вида автомобили, Сърбия произвежда автомобили. Ние произвеждаме гъш и дроп и изнасяме пшеница. И няма как да сме богати, да имаме високи пенсии, да имаме здравеопазване и ремонтирани болници и хубави пътища, когато икономиката ни е базирана на производство на суровини и на производство на ишлеме. Селското стопанство, земеделието, основен така приоритет в нашите програми, искаме преструктуриране на финансирането. Не може 99% от парите да отиват за зърнарите, които изнасят суровината, дори не се плащат данък добавена стойност. Искаме българското животновътство да бъде възродено, българското овощарство да бъде възродено. В момента броят на животните в България, селскостопанските, е такъв какъвто е бил началото на 20 век, около Балканската война. За нас това е трагично и катастрофално и възраждането на българското село е един от нашите приоритети. Дунавските пристанища. Дунав е връзка между Азия и Западна и Централна Европа от векове. Те трябва да бъдат възродени, трябва да бъдат направени сериозни инвестиции там, но преди всичко трябва в България да влезат мултинационални компании. От топ 50 мултинационални компании в България има няколко, които произвеждат безалкохолни напитки. Няма как да бъдем богати по този начин и, разбира се, и държавата трябва да бъде инициатор чрез публично-частно партньорство на определени проекти. Добре, но всичко това, което го казвате, може да се случи в спокойна икономическа среда у нас и в света, каквато в момента няма. Кое е възможно да се случи сега, когато вие самия цитирахте, Европа и света се готви за мерки, които да отговорят на инфлацията, на дефицита на суровини? Вижте сега. Ние сега не оцеляваме ли? Едва ли може сега да се развива, да се възражда нещо? Кризи винаги има. Последните 70 години по света има 5 дни общо, в които не е имало някакъв военен конфликт. Въпросът е, че живота си минава. И българските граждани ги интересуват дали има война тук или там, извън пределите на страната, дали в Иран в момента убиват кюрди, дали в Азербайджан и в Нагорни Карабах се убиват арменски граждани. Хората ги интересуват днес колко пари имат в портмонето. Тоест смятате, че изваждането на темата Украйна отпред не е правилно? Да, българите загиваме за последните 10 години сме намирали с 1 милион човек. Без война, без някаква епидемия, което е трагично. Това е най-голямата заплаха за нашата национална сигурност. Освен това, темата за Украйна е нещо, което е извън нашите сили и компетенции. Какво може да кажем за войната за Украйна, освен с вас да си говорим тук някакви констатации? Последиците можем да коментираме, не естествено. Това, което практически ни може да направим. И позицията, каква е позицията на Евролевите? По отношение на националната сигурност бих искал да кажа, че очудващо и смущаващо е повишения брой на наркоразпространението, това, че всеки трети водач кара под въздействие на наркотици, това, че мигранти влизат с автобус от българо-турската граница, карат 80 км и убиват български полицаи в Бургас. Това е трагично. Що се касае до войната за Украйна и енергийната криза и зелената сделка, които предполагат затварянето в една краткосрочна перспектива на мариците, ние казваме следното. На работниците от Марица Исток и мините и самите тецове трябва да бъде осигурена заетост. Ние имаме проекти за изграждане на определени производства там, защото тези тецове, те колкото произвеждат, ние толкова и плащаме вредни емисии за тях, въглеродни емисии, и възобновяване и до изграждане на проекта АЕЦ Белене. Може да е бил корупционен в миналото, може да са дадени грешни пари, но те са дадени и има 2 реактора там. Зелените фотоволтаици, например, те не са бърза алтернатива. Ние направихме изчисление. Един блок на АЕЦ Белене, който е като 5-6 в Козлодуй, те са 1000 мегавата, е равносилен като мощност на 2 222 000 панела от 450 вата. Сама разбирате, че това трябва огромен ресурс да се направи. Така че с оглед на войната и енергийната криза,
бързо до изграждане на АЕЦ Белене, което да ни превърна в един енергиен център или поне да може да задоволяваме собствената си икономика и граждани с един ефтин ток. Защото, знаете, инфлацията е предизвикана до голяма степен от поскъпването на енергоносителите. Някой казва, че някои от тях са поскъпнали, не е аргументирано. Последни думи към избирателите и номера да кажете. Призовам българските избиратели да подкрепят българската социал-демокрация Евролевица, единствената социал-демокрация на тези избори. Нашите водачи на листи са известни български професори, макроекономисти. Ние знаем как да вкараме пари в държавата, знаем как да дигнем доходите, знаем как да дигнем пенсиите, не сме популисти. Номер. Зад нас има 20 вагона с книги, с научни статии, с публикации. Номер 26, БСД, Евролевица. Благодаря ви, Димитър Митев, водач на листа на политическа партия Българска социал-демокрация Евролевица в 12-ти МИР Монтана.